отново. Изключително интересен и ползотворен форум, за който трябва да поздравим и организаторите, и всички участници, и гостите от чужбина и от България. Защото, уважаеми колеги, такива форуми, такива дискусии, такива научни диалози, конференцията езика на науката, те ни учат да боравим с различни мнения. Защото натрупването на информация води до приръст на ново знание само тогава, когато има противоположни гледища. Тоест, такива конференции ни учат да вписваме чуждото, различното, противоположното гледище, за да създаваме палитра, за да решаваните от нас проблеми бъдат по-многообразни, по-разноцветни, а не само отчитащи условности, които смятаме за дадености. Информацията е културен феномен, плод на мисленето и субективността. Да, тя борави с материални дадености, но тя ги конфигурира по удивителни архитектури. И тези архитектури са културни съоръжения. Тези архитектури живеят по други закони, не тези, които са закони на физическия свят. Ние имаме огромна свобода, работейки в света на информацията. И когато ползвателите на информацията влизат в нашите лабиринти на каталози, на електронни библиотеки, на бази от данни, с присъщите им рубрикатори, нека това да не бъдат само кодове за затваряне на информацията, а открити възможности за нови и създаване на нови кодове, което представлява развитие, което представлява планетарната мисия, етическата мисия на човека. И библиотекарят, и архивният работник, и музейният работник, и информационният технолог в равна степен са навигатори на търсенето на тази изостазия, равновесие на идеалното, материалното, духовното, нравственото. Ние имаме огромна свобода, ние имаме огромна отговорност, ние сме патриарси на този създаващ се бъдещ, вече настоящ, нов свят, който не може да бъде само на един град, на един университет. Аз не знам, чуваме ли се, защото не ме прекъсвате, на една библиотека. Чуваме ви внимателно. Всичко се чува прекрасно. Да, добре. Уважаеми колеги, както в един кошер интелектът е разсредоточен, бионеврологичните изследвания показват, че ние не сме самодостатъчни. Ние по някакъв начин много реален сме свързани и тази свързаност не е местна, регионална, национална, тя е планетарна свързаност. Защото на нас, когато ни се окаже възможност да общуваме вероятно с други цивилизации, ние не знаем тези кодове на единичности, с които ние умеем да работим, ще бъдат ли в състояние да разчетат техните кодове, които възможно ще бъдат свързани с множествености. В тази схема, която аз показах, която е създадена по нравствени възгледи, аз виждах през цялото време и литературата, виждах и различните аспекти на всичко, за което говорят колегите. Ако се научим да виждаме интереса на другия като лъч от системното многообразие, където е и нашия интерес, а не да смятаме, че нашата гледна точка стои най-отгоре и всичко друго е субординирано под нея.
Това нещо почувствах в докладите като нещо креативно и мисля, че бъдещето днес е настояще чрез този форум. Специално благодаря за отделеното ми време. Желая успех на форума и в бъдеще нови успехи. Благодаря, доцент Иванова.